Браво на вас, издържахте добре. И сега, за да се почините малко, да се успокоите, една бавна песен. Странджанска, хубава. Що не ме ожениш? Ей, какво направихте вие? Какво беше това? Николай, какво направи? Как издържа толкова? Браво, браво, браво. Това е козата, тя къде беше? Това че козата, тук е гледал. За всички вас специално. Oh.
Батерията се изхъби. На камерата батерията. А сега ще последват и тъпана и гайдата и ресценария на Сосиконата. Иван, казва се Иван, от село Българи. Баща му е главена на ресценарството. Заповядайте всичките след него. Нека върви напред гайдата и ресценария. Следвайте гайдата. А? Може ли да е заради по някакъв? Не. Става. Само трябва на ток, няма. На ток некъде е и до дома. Ето къде? Ей го тата. Дал ти един заради? Отиви. Ма няма за кога. Как да няма, трябва да се започва. За нестинарството, то докато се зарежда, ще свърши. Да, ще стоя телефон. Дай заради го колкото може. Телефона да снимаме ножи. Знаете ли това? Дай. Може го заради. Дай тук да го включим. Да, обаче това зарядното съм го оставя в колата. Майната ми. Е, сега свърши. Но с телефона ще снимаме. Добре, хайде.